Без България Европа е непълна, а без Европа България е загубена. Това каза Кристиан Шкварек от Консервативно общество на конференция с участието на политолози, академици и общественици в търсене на консервативни решения в ерата на глобализацията. Аз вярвам, че има надежда. Най-малкото през последните няколко месеца, години, особено и последната седмица, мисля, че видяхме как либералните правителства в Европа окапват като круши една след друга. Особено в центъра на Европа, имайте предвид, не става въпрос само за периферията, не става въпрос за източна Европа, от която го очакваме, Полша, Унгария, Балканите. Само преди няколко дена центъра на либерална Европа, Холандия, отхвърли едно 13-годишно либерално правителство. Това са индикации. Индикации, че въпреки и може би тъкмо поради всичко, което описах до момента, в Европа постепенно се зараждат и осъзнават все повече хора, движения, политически формации, корпорации включително и разбират този фундаментален проблем, който описах. Тези хора си позволяват да събират съмишленици, включително цял свят. Всички тези хора разбират фундаменталния проблем на нашия общ дом. Този общ дом няма как да бъде разтурен и да отидем някъде другаде, но същевременно той няма как да продължи в сегашното си състояние. Състояние, в което вярва само единствено в материалното и тотално отказва да разбере и да приеме елементарната истина, че неговите духовни корени са отрязани и това го обрича на бавна или бърза, не мога да преценя, смърт. На срещата присъства и лидерът на Консервативна България Борис Ячев, според който е крайно време за сериозен отпор срещу ширещите се джендър идеологии и обезличаването на хората и обществата като цяло. Днешното събитие беше една добра стъпка в посока събиране на едно място на действащото консервативно общество и търсене на отговори на въпроси, които ще трябва да решаваме в много близко бъдеще. Така че ние трябва да сме подготвени, когато поемем управлението на държавата, да може да се справяме с кризи, да може да се справяме с щитите и с пораженията, които воинстващия либерализъм нанесе в тези 2-3 години, откакто той управлява. И това са поражения и щети, не само измерващи се в областта на финансите и на икономиката, но това са щети и поражения, нанесени върху обществото, върху българската нация. Поражения, които имат морален, имат нравствен, имат религиозен, имат всякакъв друг характер и поражения, които са нанесени не само на обществото и на нацията като цяло, но и на семейството и на всеки един отделен човек. И затова днешната среща, на която се търсеха отговори, дали може да бъде дадена консервативна развръзка на редица проблеми, които са породени от либерализма и от глобализма, мисля, че беше изключително полезна. На събитието социоложката Евелина Славкова изнесе данни от социологическо изследване, което категорично доказва, че българинът запазва и развива консервативните си традиции и схващания по различни теми, като семейство, религия, проблеми с мигрантите.